На всички нас понякога се случва да ни е трудно да достигнем и да намерим вътрешния си мир. Някак си онова спокойствие, от което имаме толкова силна нужда към момента, точно то ни обягва. Дори да прилагаме най-познатите ни силно работещи инструменти, не се получава. Просто нещата не се случват. Какво можем да направим в този момент? Когато просто приемем мисълта, че не става, в мига, в който се отпуснем и останем с нея, мирът някак си започва да настъпва. Така се случва и с всички други неща в живота. В момента, в който приемем, спрем да се борим, да ги преследваме, да оказваме някакъв натиск върху тях, а просто се отпуснем, всичко и това, което следва да бъде в живота ни, то просто остава или идва. Намасте и спокойна вечер на всички!